Time extended. Time extended. Всички минават покрай мене и отиват към вас. Time extended. Аз не сложих бомбите. Time extended. Time extended. Time extended. На видеото звучиш като пълна от качалка, защото аз ти говоря, а те не мечем. Супер. Вие сте само три... О, всички са около вас, никой... Брат, всички минават покрай мене. Видяха ме. Бати, копилето, това ме гледа две минути ме гледа. А, мръсно. Къде? They're hurting. Keep hitting them. Time extended. Как ти скръщя? Бат, я като обместен си открив. Бат, я като обместен си открив. Mission failed. Irons is not gonna like this. Един се качи. Бра, само някои скръжния.
nima smisel. Super. Мисля, да поискаш ли малко на хардпоинт? Team deathmatch? Uplink? Не. Capture the flag. Да. И на мен. Infected. Survive by any means necessary. Clean shot. Оня, виждам труп на зомби. Time extended. Awesome, awesome. Good man. Time extended. Time extended. Time extended. Не гласуваха за рандом. А, да, за рекавър. Няма да ме откриеш. Няма да ме откриеш. Time extended. Time extended. Time extended.
Time extended. Time extended. Time extended. Transport doors now open. Time extended. Proceed to the safe zone. You're the lone survivor. Oh, man. Tu kažu se skrijeka, to. Ah, ne, ubiti. Good work, team. I'll give Irons a good use. Azbjak poslednji ucelel. Ако не беше това, ако не беше това, никой нямаше. Спомниш ли си ти там, където беше долу на стълбите? Където търсите? Аз бях там. Нали, ти каза, там няма никой долу на стълбите ли където беше? Там имаше някакви стълби отдолу. Еми, нали там? Нали там, където слизаш надолу? Аз бях там. Аз се чудя как не ме видя. Гринбанд. Е, ако те убие, всички ще отидат при него. Окей. Еш. Не, да. О, армори. О, лут. Е, не успях всичко. Аз ще се скрия някъде другаде. За кое? При стълбите ли където е? Infected. Да. Survive by any means necessary. Вали, това го знам. Аз ще имам едно друго. Time extended. Time extended.